Здравейте, хора, днес ще играем Brawl Stars. Ще ви покажа първо моите герои. Имам Димон, този онзи ден го спечелях и вчера. Пени. Тя се е недавна. Тя я спечелях преди няколко месеца. И тя я спечелях наскоро. Тази я спечели. Тази имам отдавна. Роза. Rosa is my name. Botany is my game. Бит. Кафин. Този Едгар. Имам този. Имам Пеар. Този наскоро го спечели. Този го спечели също. Нита. Тази е недавно, тази съм я спечелил преди няколко месеца и тази вчера се купих. Парли. Този се направи. Джаки. Тя е спечелила. Тя е спечелих аз. Франк ми е единствено този герой, трябва да се уверите. Беа. Ето нея е спечели. Беа. Шели. Тази имах отдавна. И тази я спечелихме. Say hello to my little friend. Джеси. Ето съм на нея имам. Карл. Ето. Тара, само тя. Той го спечелих наскоро. Дай Мики. Кой? Аз играя с него, но не го имам. Ето. Този. Бонко. Не го имам само този. Гром. И сега ще чакаме за Кроу. После ще спечеля този, после аз ще спечелям Рико. И после аз съм Вейт. И после ето Мортис. И сега хайде да играем една игра. Аз много обичам да играя Brawl Stars. Ако не знаете, ето тези, като ги убиеш, дават кръв и сила. Сега ще убия. Аз като нямам. Не мога да разбера защо това от другата сега ще я убием. Айде още един умира. Обяснявам хора към. Ако искате още такива готини видеа с мен, ме последвайте в канала от мен. Ако не... Ето видяхте от това. Следващото. Също би ми... Не, ето това ми е много... Ама той пропусна. Таквото, че той пропусна. Убихме го. Да плюс. Окей, до следващия път.